подчертавам, главният проблем е в България. Защото в България ние имаме парламентарно представена партия. И тук, като говорим за партия, винаги трябва да имаме предвид онези граждани, които са гласували за това. Това е една непренебрежима част на обществото. Това трябва да го имаме непред. Партия, която брутално, не 19 век, е против признаването на идентичността на Македония. Нали се твърди, че това всъщност тези са българи, част от България и така нататък. И извън парламента има друга, която не успя да стане, която има в Европейския парламент представител. И тези хора говорят на един език, който няма абсолютно нищо общо с европейски ценности. Тук обръщам внимание на ценностите, защото има, извинете, това не е моя език, но има полуидиоти, това не е моя език, употребявам идиот в средновековния смисъл на думата, не в друг, които правят паралел Европейски съюз, Съветски съюз. Разликата е космическа. Сега, има да добавя нещо важно тук още. От тук започваме да видим ние какви сме. Значи, някои от тези хора, които тръгнаха сега да се поклоняват на гроба на Гоце Делчев, това са хора, които открито изразяват, че няма македонска нация, че те са българи и така нататък. И сега какво искаме ние сега? Това е да тръгне една шайка или не знам какво от някаква съседна страна да каже, вие не сте българи. И тук, ако искате, казвам последно, защото трябва да бъде диалог, а не монолог. Колко хора знаят, към тия, които ги цитирах в парламента, извън парламента, в Брюксел, колко те знаят, че Северна Македония, за разлика от Западните покрайнини, никога, нито един ден не е била част от българската национална държава. Кои са онези хора, които ще ме разберат какво казвам сега, но нека да спра. Никога не е била, тя не е била част.